Здравейте на всички, аз съм Ghostfront и днес ще играем Minecraft Pocket Edition. Преди половин час съм се върнал от Банско. Бяхме с нашата група. Сега ще сложим нов скин. Те къде са били? Няма да слагам нищо. Слагаме се на Steve. Play. Така. Хора. Нали знаете моят акаунт Hex? Някой ми го релогна. И сега снимам от Ghostfront. Front. И сега ще снимам от този канал Ghostfront. И ще може да ме държите в течение. И на този канал, ако съберем 60 абоната, 61 промоклип, винаги. На миналия канал имах 61 абоната. Но някой ми го... някой ми го такова... няма значение, почваме на Ghostfront и така. Да започваме с нашето оцеляване. Мисля други ден да направя клип с Ghostfront. Не с Ghostfront, а с Ghost Rider. Така, къде си има овцо? Умри, ма! Найс. Отиваме до... Отиваме до работилницата. Съжалявам, че от доста време не съм качвал гейминг. Зато всъщност не ми трябва. Хора, след няколко дена, не след няколко дена, не знам след колко дена е нова година, но ще снимаме клип отново с пиратки. Евентуално ще го кача. Ще сложа линк в описанието отдолу, откъде съм взел пиратките. Какви са на сила, какви са, ще ги тестваме всички. И да. Малко съм понастина от това шибано Банско. Искам да благодаря на Янко. Той е един от най-верните ми абонати. Ударете един лайк и за неговия канал. Subscriber. Харесвайте моите клипове. И на това. И на аз па на Найтуф. И на Янко. И след скоро време, скоро, може да качиме аз и той клип. Но надали. Хора, сега ще ви кажа. Днес сме... Коя е дата? 25. След 6 дена е нова година. 31. Също първи. Може би ще снимам клип на... Ще е клип с кожи. Моите кожи, дето ги шием аз и тата.
Сега трябваше да правя ножица. Да. Така си схърчих айрана. Но нищо. Надявам се клипчето на GTA 5 да ви е харесало. Вече може би и аз ще снимам клип на GTA 5 от моят Sony PlayStation 4. Очаквайте скоро време една томбола. Тя ще е от сорта на такова от Beats аудиослушалки. Как се казваше сега това, бе? Абе, много да не западаме в указ си и да си продължим с клипчето. Та хора, както ви бях казал, съм качвал клипа от доста време. Имало доста. Но както ви бях казал за Shadow Hex, някой ми разгада паролата. И да, хора, днеска мама има имен ден. Трябваше съм долу, ме мързи да слизам. Защото телефона само се зарежда. И сега евентуално ще преработя клипчето. Ще го... ще го оправим. Сега само малко храна събираме. Още ми пищят ушите от звънците. Порки. Не знам на клипчето дали ще цепи, хора. Защото сега съм пуснал да ми се качва Gangster Vegas. В този канал мисля само да правя гейминг. Повечето гейминг. По-малко влог. Може да направя с Улф и Джокер Арми някакъв нов клип. Добре, хора, това от мен. Ако клипът ви е харесал, дайте лайк, абонирайте се и продължавайте в същия дух да се абонирате и след скоро време ще има томбола, както ви бях казал. До скоро!